Работя в английска фирма, офисът ми е в Англия. Занимавам се с реклама и маркетинг. Първо, аз съм инженер и съм менеджер в международна компания. Четвърти курс студентка, информационни фондове на културно-историческо наследство в университета по библиотекознание и информационни технологии. Аз съм мажоретка и бих се радвала много да съм мис национален отбор. Мис национален отбор е Христина Маринова. Имам честа да ви се представя. Аз трябва да съм мис национален отбор, просто защото обичам спорта и той е в кръвта ми и в сърцето ми. Публиката ще чувства моето присъствие. Ще мога да съм достойна последователка на Мари Вълчанов. Една мис национален отбор трябва да излъчва нещо и дори само стоейки на трибуните винаги да бъде забелязано. Влюбена съм в отбора като цяло. Смесица от чувство на гордост, на радост, на благодарност. Не може да се опише за мен истина. Сега ще ви прочета едно стихотворение, което написах за този конкурс. Искам вятърът да ми даде крилата и бурно с него аз да полетя, да стигна чак до небесата, от слънцето да взема светлина. Тук има едно слънчице, то е да им показва, че всички греят като ви гледат и пише момчета, вие сте номер едно. Хора, айде да подкрепим момчетата! Мила родино! Ами хандбал съм спортувала. Много съм добра. Но палата къде си? Това? Да. Ще ти правя заслони. Радвам се, че имам възможността да оценявам мис национален отбор. Мога да кажа, че изборът ще бъде направен много професионално. Със сигурност на финала ще бъде много спорен. Днес приключиха кастингите. Като цяло съм изключително доволна от резултата. Предстои ни да изберем 20-те финалистки, които ще преминат през 10-дневен тренировачен лагер. Здраве! Този тренировачен лагер момичетата ще преминат през най-разнообразни изпитания и тренировки. Всички емоции, които ще преживеят момичетата, последете в ефира на БНТ. Кой сега е номер едно? Българския национален отбор! Ние пеем само за победа. Сърца червени, само ЦСК. Давайте нашите! Момчета, вие сте номер едно!